Има ли европейски фестивали, от които Сини Либри така черпи идеи, вдъхновява се, иска да подражава? Ами, сега тук също трябва да кажа, че ние сме единствения фестивал в света, който прави това, което правим. Аз това между другото щях да наистина ти питам по-късно, защото такъв аналог фактически... Няма. Как фактически успявате да правите буквално бизнес от култура? Тоест тези две неща, къде започва едното и къде свършва другото? Ами много е трудно, по-конкретно в България, защото държавата отсъства от стратегията за култура или присъства спорадично и повече създавайки проблеми, отколкото да помага. Здравейте, скъпи приятели на 7ArtsBG, вие сте с подкаста Откликни на изкуството с поредния празничен епизод. Днес на гости ни е. Много ми е интересно как да ви представя на нашата аудитория, госпожо Вагенщайн. Кинодистрибутор ли? Издател ли? Предприемач ли? Културтрегер ли? Как да всичко. Всичко, да. Всичко на куп. Жаки Вагенщайн е тук при нас. Ще говорим днес предимно за културни събития, нали така? Да. В тази посока ще движим. А само за това мога да говоря. Не се подценявайте, ма шо, мога пък навсякъде да се разходим. Имаме достатъчно време. Любопитното е, че така един от последните филми, български филми по кината, го дистрибутирате именно вие, филма на Тео Ушев. Да. Как се произнася фактически това име? Фи-но-цяло-618. Добре. Както се казва златното сечение. Какво е златното сечение? На смисъл... Златното сечение какво е? Не съм наясно, да. Ами, златното сечение в изкуството най-вече. Това е числото на хармонията, с което се побират едно цяло в останалото цяло и се разделят. Ако се сещате човека на Леонардо, това е пример за златно сечение. Това е златно сечение. И по принцип върху него почива цялата хармония в природата. Интересно, между другото, не го знаех. Добре, предполагаме доста важно, как се казва един филм, за да може той да достигне най-ясно до зрителите, нали така? Да, но това не се определя от дистрибутора. Или той има пръст? Ами, по принцип, когато се работи по един проект, хората естествено обединяват мисли, стратегии и така нататък. Естествено, че стратегията за дистрибуция зависи основно от дистрибутора. В случая темата за заглавието беше поставена. Заглавието е различно от заглавието на книгата. Филмът е екранизация по романа на Владислав Тодоров Пумпъл. А самата идея за златното сечение също е залегнала в основата на литературната основа. Но и естествено трябва да си има предвид, че Теодор Ушев е художник и естествено неговото отношение към визуалното, първо естествено в картините, но не само в кадрите, в философията залегнала във филма, тъй че той е част някакси от този филм, неразделна, както е неразделна част от хармонията в природата. И естествено в това заглавие има известно намигане, известно предизвикателство, необходимо е известно усилие, за да бъде запомнено. Или прочетено най-малко. Да, но то е все пак и предизвикателство към интелекта на зрителя, към това той да потърси, да разбере какво е, да научи повече за това ключово число в природата, в изобразителното изкуство. Тъй, че различно е, според мен е любопитно, все пак няма друго заглавие в дистрибуция в момента. Абсолютно, подобно. Няма такова. А от друга страна има в историята на киното многократно заглавия на филми, в които се съдържат числа, тъй, че в крайна сметка не е нещо, което не е виждано и не е чувано, но
Така, в българското кино мисля, че е премиера на такова смело заглавие, както е много смел и целият филм. А случва ли се някой път дадено филмово произведение да промени своето име, така с идеята то да достигне до повече хора? Ами сигурно се случва. Аз след излъчването, мисълта ми е. След излъчването се съмнявам. Да. Нямам понятие в крайна сметка какво може да хрумне на един режисьор. И да, случва се филми да бъдат премонтирани, сигурно се случва и да смени заглавието, но не мисля, че това има особено отношение към първо към нашия случай, защото ние няма да сменим заглавието. И второ, не мисля, че има каквото и да било отношение към киното. И ако в крайна сметка си смениш особено пък заглавието, значи според мен съвсем не знаеш какво правиш. Може да си говорим на ти, нали? Ти как се запозна с Тео Ушев? Как тръгна вашата работа заедно? Ами, ние се запознахме покрай излизането на книгата на Владислав Тодоров, която излезна преди 7 години. И всъщност тогава Тео вече беше разговарял с Владислав Тодоров за евентуалната екранизация. И самия всъщност Владислав Тодоров беше разговарял с Тео. И всъщност тогава направихме изложба по нещо като бъдещ комикс на книгата. Това ще е много готино, между другото. Да, това е в проекта и предстои да се случи. Комикс, който в него бяха залегнали потенциални кадри, така визуализирана, дори ако щеш в комикс, самата книга, с Бузлуджа, с част от героите, и направихме изложба заедно с премиерата на книгата. Беше много любопитно. Тео по принцип винаги го казва, че тогава още не е бил номиниран за Оскар, и въпреки това Владислав Тодоров тогава и като продуцент, и като писател имаше интерес да работи с Тео по този проект, и доста години по-късно той стана истина, се случи, бе реализиран с подкрепа на Национален филмов център, с още продуценти, които влезнаха в играта, и беше сниман тук в България преди 2-3 години. Даже мисля, че хванаха части от ковидните процеси. Точно в пандемията, да. Геро беше в предишно издание тук в подкаста и си говорихме точно там за снимачния му процес в конкретно този да. Филм. Точно тогава е правен. Да. И сега филмът откри Сине Либри. Uh-huh. Знаеш, Сине Либри се занимава основно с екранизации по литературни произведения. Uh-huh. Тъй, че беше много така голяма акция да открием с български филм. За първи път откриваме с български филм. Залата беше пълна до горе. Мисля, че имаше 5 свободни места в залата, и говорим за зала 1, която е най-голямата зала за кино в България. А сигурно и на Балканския полуостров. Поне, ако не и в Европа, наистина е изключително голяма зала, изключително сложна да бъде запълнена изцяло, тъй че имаше много хубава енергия, имаше много хубави реакции на публиката, целият екип беше там. След което, след фестивала на 25 ноември, беше старта на регулярната дистрибуция, която също имаше своя премиера, където също беше и екипа, и много интересна подбрана публика, която така изказа различни мнения. Имаше естествено партии и така нататък. Беше интересно, да. Добре, а ти как избираш фактически филмите, които да дистрибутираш? По какъв така метод ги подбираш? Не може да обхванеш абсолютно всичко, което излиза на екран? Специално за дистрибуция, регулярната дистрибуция е нещо различно от фестивалните излъчвания. По принцип, когато взимаме български филм за дистрибуция, се стараем да се един до 2 годишно най-много, тъй като първо
това изяжда парче от пазара, т.е. не бихме искали да сме конкуренция сами на себе си. Да, да. Второ, когато е с български филм, наистина изисква много голямо усилие. Тоест, това, което виждате в момента, което нали, фи на точката 618 в кината в цяла България, това е плод на 8 месеца работа, тъй че не можем да го правим, така се каже, за всеки филм. Да. Защо толкова много време отнема работата по... Ами защото е цялостна стратегия от това да се направят страници в социалните мрежи, през изграждането на образите, създаването на очакване. Трейлъри, тизъри. Трейлъри, да. Тизъри, първи плакат, втори плакат, фестивални участия, making, behind the scenes, уебсайт, интервюта, организиране на продажби и покриване на цяла България. А добре, защо фактически става по-трудно това с български филм, отколкото с чуждестранен? Ами защото по принцип при българските филми първо се залагат повече очаквания. Бокс офиса, разбира се, е по-голям. Сега тук трябва да е ясно, че ние не сме мейджъри, т.е. ние не показваме на България новия аватар. Нали? Да. Ние работим върху основно европейско кино, фестивално кино. Ние работим... Нишови продукти, т.е. Ами аз не бих ги нарекла точно нишови, защото ние нямаме филм в дистрибуция, който да не е с 10 Цезара, да не е бил на Оскарите или... да не е с режисьор, който е носител на Оскар, или да не е бил в Кан, или да не е бил в Венеция, или да не е бил в Берлинале, или да не са известни актьорите му и така нататък. Нали? Нашата селекция изобщо не е случайна и в никакъв случай не е периферна, но все пак това остава европейско кино. Нали? Европейското кино... В европейското кино голям бюджет се води 20 милиона, в американското кино среден бюджет 200. Се води 200 милиона. Тъй, че нали, съответно тези филми, които се разпространяват от мейджорите, те имат глобална стратегия, докато европейските филми ние си правим стратегията на регионално ниво, така да се каже. А има ли такава тенденция въпросните американски филми да изместват европейските такива от нашите кина? Американското кино по принцип е по-гледаемо и по-масово. Като цяло филмите, които ние взимаме за разпространение европейските, в никакъв случай не взимаме нишово кино. И в никакъв случай не взимаме така артхаус, някакви измишльотини, нали, които с цялото ми уважение няма как да бъдат дистрибутирани в регулярна дистрибуция. Разбира се, имаме и някои нишови, даже тази година имаме и два документални филма. Въпрос е в общи линии на стратегия. Например, един е документален филм, който разпространяваме, е за Теодор Ушев на Борислав Колев, който се казва Невидими връзки. А е документален филм. Той е документален филм и тъй като сега ние сме се захванали с този голям проект, тъй че аз смятам, че единия филм ще помогне на другия и обратното. Иначе просто при европейските филми усилието е много по-малко. Няма всеки от тях няма Facebook страница, всеки от тях няма уебсайт. Разбира се, прожекторите са насочени в много по-голяма степен към местната продукция, към българското кино, към българските актьори. Съвсем друго е. Сега имаме един филм, чийто режисьор пристига, който е изключително известен и даровит италиански режисьор. Да, той ще дойде тук, но той ще е за един ден. Това не е като когато примерно за филм като Фи, до този момент сигурно са дадени от Тео, актьорите и от мен поне 100 интервюта. Wow. Да. Тъй, че съвсем различен е подхода. Добре, а има ли някакъв според теб таван на хората, които биха гледали и по-скоро питам за българско кино? Ако примерно на година в България отиват N брой зрители на кино, колко от тях
според теб като бройка, са потенциални купувачи на един български филм? По принцип, българското кино е най-гледаното кино в България. Това е нормално. Мислиш ли? Да, мисля. Тоест най-много билети се разпродават за български продукции. Ами, да, ако вземем всички най-големи български продукции, всички най-големи чужди продукции, българските продукции имат. Това, между другото, е напоследък. Нещата са началото през 90-те години имаше голяма дупка в българското кино, да. Нямаше такава дистрибуция. После почнаха да се правят повече български филми, почна да има по-голям интерес. Но бокс офисите на българските филми със сигурност са по-високи. А бокс офис наричаш прихода на продукцията или кое прихода се нарича? На бокс офис, да. Точно. Това, прихода. Да. Да. Ами, защото прави ми впечатление, като ходя, аз редовно гледам, нали, български филми, така решавам да подкрепя производството у нас, но ми прави впечатление, че често прожекциите на родните филми са по-скоро по една-две на ден. В тези масовите кина, докато тези американски, всякакви екшени, драми, каквото се сетиш, много по-често ги дават по време на деня. Може и да бъркам, не знам, ти кажи. Сега, има някои продукции, които може би да речем такива като Аватар или някои сега, примерно за деца, 3D, нали, някой голям хит. Сигурно да, ще има повече, но има много български филми, които имат много, много гледания. Mm-hmm. Кои са най-гледаните български филми за последните, примерно, 5 години? Сега аз не съм статистик. Нали, примерно Сърцето на машината беше направен много добър бокс офис. Голата истина за група Жигули направи много добър бокс офис. Сега известно е, че най-силният бокс офис към момента остава Мисия Лондон, нали, за българско кино. Да. Бай Иван направи много добър бокс офис. Тъй, че по принцип във всяка една държава статистиката е, че местната продукция има превес. В книгоиздаването също е така. Нали, на пазара съществуват и Дан Браун, и 50% сиво, и Живот в скалите. Нали. Хубава или лоша, българската продукция, разбира се, че има по-голям превес. Поради това обстоятелство и факт ли се роди твоето желание през 2015 да създадете фестивала Сине Либри? Не. Фестивалът Сине Либри за първи път откри с български филм тази година. Изобщо. Тоест, преди това не е имало подобни, нали, български литературни, тоест интерпретации? Има много малко. Много малко. В конкурс на програма, мисля, че сме имали само един български филм, който е снимка с Юки. Това го бях гледал, не мога да кажа за какво точно ставаше дума. Преди няколко години, мисля, че беше. Да. Да. Преди няколко години беше. Имали сме тук таме български филми, даже сме разпространявали последния филм на Николай Волев, сме разпространявали Безкрайната градина, сме разпространявали. Mm-hmm. Mm-hmm. Но българското кино няма толкова литературни образци, първо. Да. Второ, не са чак толкова много, все пак в Сине Либри минават 60 филма. Това е на издание. Еми да. Да. Тъй, че ако имаме късмет 2-3 от тях да са български, е голямо, така, за мен голям празник, защото е хубаво да има българско кино, естествено, в един български фестивал. Но просто ние сме увързани с това условие, което обединява киното и литературата. Тази година имаше доста документални филми. Ограничаващо ли е това условие? Ами не, не бих казала. Не бих казала, защото по принцип в световен мащаб от доброто кино, казвам доброто кино, защото всякакво кино излиза на пазара, поне 70-80% от доброто кино е базирано на литературна основа. Разбира се, има
големи, много големи режисьори, които работят само върху оригинални сценарии. И това е нормално. Но има и също така много, много големи режисьори, които пък работят основно по литературни сценарии. Дори ако щеш един Кубрик. Mm-hmm. Нали, но мога да цитирам безкрайно много от най-известните, които работят върху литературна основа. Нормално е киното да търси история и да търси вдъхновение в книгите. Нали, няма нужда да измислиме топлата вода. Историите са там, киното работи с история. Да. Тъй, че винаги можем да търсим интересни истории в книгите. И съответно просто в българското кино има по-малко такива образци. Вече зависи какъв ще е цикъла на живота на филма. Дали ще е минала по-рано по кина и съответно няма смисъл да бъде на фестивал. Най-хубавото е да бъде премиерата му на фестивал. Да. Така най-много внимание ли се събира към него? Да, иначе за нас се обезмисля. Но в никакъв случай не сме ограничени в избора си. Напротив, тази година, т.е. изминалата година, сигурно поне 300-400 филма са ми минали през ръцете, за да стигнем до 60. Сред които има документални, сред които има късометражни, сред които има анимационни. Ти всичко гледаш, което излиза на Синелибри, нали? Да. Предполагам. Еми, да, аз все пак отговарям за селекцията, освен че отговарям за всичко останало. И все пак нали, нашата цел е в голямото жанрово разнообразие, което предлага самия фестивал, за всеки вкус, човек, който дойде на кино и е избрал да гледа трилър или е решил да гледа драма, че селекцията на фестивал няма да го разочарова. Има ли европейски фестивали, от които Синелибри така черпи идеи, вдъхновява се, иска да подражава? Ами, сега тук също трябва да кажа, че ние сме единствения фестивал в света, който прави това, което правим. Аз това между другото щях да наистина ти питам по-късно, защото такъв аналог фактически няма. Да. Нали, много фестивали имат награда за адаптиран сценарий, но както и различните издания на Академията, на Оскари, на Сезари и така нататък, но всъщност няма фестивал, който да е изцяло посветен на това нещо, който да е с този мащаб, който да е международен. И всъщност това е все пак основната заслуга на фестивала, която се оценява и на световно ниво, и от самите гости, и въобще от компаниите, с които работим. Оттам нататък, като селекция на филми, в крайна сметка ние работим с най-големите фестивали и се вдъхновяваме от селекциите на най-големите фестивали. А може би и те от вашите селекции? А не мисля, защото принципа на големите фестивали е, че при тях филмите са с първо излъчване. И когато един филм е селектиран за голям фестивал, дори да имаш интерес за неговата дистрибуция, дори да си много близък с компанията, с sales компанията, нямаш право да гледаш филма. Да. Тоест можеш да гледаш промо рил или нещо, но не можеш да гледаш филма. Когато един филм има, всеки един голям филм, важен филм и високобюджетен филм, има стратегия за разпространение, стратегия за фестивали и така нататък. Това е много важно. Кога ще тръгне филма, от първия му показ е изключително важен, т.е. когато един филм е готов, нали, разбира се, в тези среди хората общуват помежду си, общуват с селекционерите, така че една голяма част от нещата се случват извън видимостта, нали, извън каналния ред. Тъй, че когато става въпрос за един сериозен филм с сериозен бюджет и с сериозни очаквания, горе-долу предварително се знае на кой фестивал той ще бъде излъчен като старто. Говорим за А-класа фестивали. И оттам насетне вече ние посещаваме тези фестивали, гледаме филмите на място или на линкове. Естествено, общуваме с продуцентите, общуваме с sales компаниите и ние знаем
какво се готви в бъдеще, какво се снима в момента, за коя книга са откупени опциите, докъде са я докарали със снимките, дали им е стигнал бюджета за монтажа, на какъв етап на монтажа са, какво очакват в кой фестивал да гостуват. И след това вече се отпушва международния старт първо за фестивали, после за дистрибуция. Това е доста така много информация, която не напълно мога веднага да разбера. Но интересно ми е като цяло на къде иска да се развива фестивала. Какви са следващите стъпала, които той може да постигне? В България мисля, че почти... Аз бих искала да развиваме още публиката. Смятам, че въпреки, че като гледаемост сме със сигурност едни от най-големите, ако не и най-големия фестивал, защото наистина правим много сериозно, много хора вкараме в кината и вече и онлайн нали, протича фестивала. Тъй, че зрителите растат, но според мен абсолютно не са достатъчни. Според мен сега отново трябва да се прави усилие да се върнат зрителите в залите след двете ковидни години. Тъй, че това е нещо, което подлежи на развитие. Естествено, международния аспект на фестивала и все повечето международни връзки, кането на все по-интересни личности, естествено една важна част от нашата дейност, която трябва да бъде развивана. По принцип не е невъзможно фестивала да протича и в други държави. За сега все още не гледам на там, въпреки че имам предложения от Нью-Йорк, например. Но за сега все пак се концентрираме в България. Cine Libri работи и функционира като продуцент също. Тече живот и здраве. Ще видим на нашия фестивал и наши филми. А успява ли фестивал да си колаборира, да кажем, с издателство Колибри? Ами, колаборира си, да. Те са много... Пряко свързани. Пряко свързани, така, близки роднини. Да. Едно семейство. Естествено, че когато има филм по наша книга, това е още по-голямо така, по-голяма мотивация да бъде рекламиран филма, още по-голяма мотивация да бъде купен филма. Да. Такъв е случая в момента с филма Супергерой, който е на Паоло Дженовезе. Паоло Дженовезе, може би за публиката, по-широката публика го познава, Перфектни и непознати. Той е един безкрайно талантлив, много готин режисьор италиански. Филм е с Джасмин Тринка в главната роля, която е пък една от най-нашумелите, най-красивите и най-талантливите италиански актриси на съвремието. Тъй, че книгата е дело на Паоло Дженовезе. Паоло Дженовезе е и автор на книгата, и режисьор на филма. Това за нас е един голям акцент. Между другото има страхотен интерес към филма, защото той, освен че е много красив, освен че е прекрасно направен, освен че историята залегнала в книгата е много интересна, е така много, много силен филм. Любовен. Ими, трябва да се гледа, предполагам. Да. Желателно. Да, да, да. Хората се просълзяват много често в залите, но много го харесват. Как фактически успявате да правите буквално бизнес от култура? Тоест, тези две неща, къде започва едното и къде свършва другото? Ами, много е трудно, по-конкретно в България, защото държавата отсъства от стратегията за култура или присъства спорадично и повече създавайки проблеми, отколкото да помага. Оттам насетне културния бизнес е бизнес като всеки друг. Един филм е продукт, да, той е продукт на духа, но той е продукт на продукция и то високо бюджетна спрямо други бизнеси, нали, защото
киното, за съжаление, струва много пари и не може да се прави с малко пари, защото това е така залегнал в, в основата на, на киното, просто чисто технически. Книгата също е продукт, на, на духа, но тя има измерение ценово. Тя почива на, на бизнес модели, по силата на които тази книга стига до своите читатели. Така и живеем в пазарна икономика и тези неща са, са част от пейзажа. Тоест, ние не сме така просто творци, които са затворени в къщи и не, не виждат на, на страни. Всички създатели на фестивала и на, на издателството и всички хора, които работят, имат и творчески претенции, създават неща, пишат, рисуват, снимат и така нататък. И в, в същото време са хора, които помагат на други творци техните произведения да, да стигнат до публиката. И вече оттам насетне, разбира се, има и едно финансово планиране за, за това, кое е смислена инвестиция, да, за да, да се държиш така на, в здравата среда между качеството и количеството. Тоест, това, което казах и за фестивала, фестивала е фестивал, който абсолютно с всички ръце се подписва, че, че предлага на публиката качествено кино. В същото време фестивалът е така съвсем в, в масовия вкус, нали, не в абсолютно масовия, но в един така здравословен микс, който, който позволява на фестивала да, да съществува, залите, залите да са пълни и зрителите да, да са очаровани. В този ред на мисли няма как да не те попитам, налагало ли се някой път да направиш компромис с своя вкус, ако знаеш, че едно нещо ще се продаде добре? Да. По принцип, моят вкус не е меродавен. Не е казано, че, че това, което се харесва на мен, непременно ще се хареса на зрителите или непременно ще се хареса на критиката. Или много често това, което се е харесало на критиката и е абсолютно незаобиколимо като фактор и като феномен, да речем, не ми е любимо произведение, но въпреки това, понеже, понеже има, има своята стойност и представлява някакъв любопитен феномен, разбира се, ние сме длъжни да го представим на българската публика и тя сама да прецени дали ще им хареса или не. А съобразяваш ли се със самата критика? Да, съобразявам се. Нейното мнение до каква степен влияе на дистрибуцията на един филм, на неговия успех дори? На българската критика или международната, да, критика? Да, българската. Говоря на локално ниво. Ами аз не мисля, че в България има кой знае колко много критик. В смисъл, че аз съм специално за кинокритиката. Баща ми е кинокритик, бил преди да работи в издателството. Имам отношение към кинокритиката като такава. Аз самата също пиша кинокритика, когато имам време. И не мисля, че в България има кой знае колко много кинокритици. Предишните школи кинокритици някакси бяха по-силни, имаха повече платформи, може би защото няма и достатъчно платформи. Но... Къде да, се осъществява в момента кинокритиката? В смисъл, в медиите? В, но не в телевизионните такива, ми в по-скоро... Има и в телевизионни по принцип. Така ли, не съм виждал някак. Ами канят се кинокритици да се изказват по различни теми, разбира се. Тяхната сцена, така да се каже, къде е най-често? Повестници ли публикуват своите? По медиите, по медиите. Да, генерално. Да, мисълта ми е не, че напълно отсъстваща кинокритиката, но в, в случая на, на разпространението на един филм, кинокритиката излиза след разпространението му. Тъй че аз не решавам дали ще разпространя някой филм благодарение на кинокритиката. Нали, ако, ако чакам кинокритиката, той филм вече е заминал. Да. Нали? Да. Процесът на работа е съвсем различен. Тайминга е
категорично и тотално различен. Няма абсолютно нищо общо. Аз някой филм дали ще го разпространя в България, зависи от това аз как го гледам. Аз го гледам с критично око. Естествено, аз преценявам плюсовете и минусите. Нали, не е нужно всичко да ми харесва. Все пак нали, той е въпрос и на опит. Като работиш в една индустрия, да познаваш навиците на зрителите и на читателите. Мислиш ли, че ние развиваме така като общество навици да заплащаме за качествения труд в областта на културата? Визирам и все по-нашумяващите платени платформи в интернет. SevenArts.bg, да кажем. Да. Ами... Аз съм по принцип оптимист по природа, но това, което се случва в нашето общество напоследък, изобщо не ми се струва оптимистично. Надявам се тези процеси да се изчерпат и да има едно ново начало, нов устрем. Защото ми се струва, че възпитанието на вкусовете и възпитанието на чувствата, за да цитирам Флобер, така съвсем са поели по една крива година, по един самотек абсолютен, който, в който липсват критериите, липсват отправните точки и липсва визия, липсват познания, липсва желание. Така кара се по най-малкото съпротивление. Така хората се изказват и въобще действат на общо основание. Няма липсва образование дори. Тъй, че все повече вредни навици се създават. Иначе конкретно за онлайн платформите, това е... Светът се върти и ние не можем да се въртим срещу него. Това е тенденция в цял свят и естествено, че аз я приветствам и смятам, че това е посоката, в която се върти светът и аз също гледам филми онлайн. Това не ми пречи да гледам филми в кино, доколко ще се сформира тази култура в България, която ще осъзнае, че това е платен труд, че това е платен труд, високо платен труд на изключително много хора, изключително квалифицирани, високо квалифицирани хора. И че ако за това нещо не се заплаща, то ще се, книгите ще се превърнат в книги, някакви вестници, преведени в Google Translator, а филмите ще се превърнат в Бай Иван. И така лека по лека ще се затрие едно общество, защото едно общество, което няма отношение към културата и... културата е най-важната марка, нали, маркер за оцеляването на една нация. Тъй, че ако не искаме да се запазим като нация, ако не искаме да оцелеем, окей. На прав път сме. Да. В тази посока мисля, че сме точно натам насочени. Дай да пуснем и няколко снимки. Подготвили сме няколко кадъра да припомним. Я да видим тук какво става. Да, това са кадри от моя режисьорски дебют, късометражен филм, който беше посветен на 120 годишната на Борхес. Това е в библиотеката на Софийския университет. Mm-hmm. Виждаме Руси Чанев. Той ли беше главният герой? Който е с косата, да. който играе 120 годишния Борхес. Вау! Да. В кои фестивали участва филма? Този филм в български фестивали участва в Златна роза, в Васил Гендов на Съюз на филмовите дейци, в Бургаския международен филмов фестивал. Естествено беше излъчен на Сине Либри. Иначе в Ротердам, в Сейт Андрюс, в
Окланд. Не знам дали ще сета всичките на куп. Десетина бяха фестивалите. Филмът като цяло не е особено фестивален. Той е един каламбур. Така една метафора, една приказка, която на мен ми беше много интересно да работя по нея, но като вдъхновение и като подход е изключително специфичен. Тъй че да, даже всъщност очаквах по-малко фестивални номинации от това, което имаше. Все пак големите заслуги на филма са камерата на Орлин Руевски, актьорската игра, тъй като в филма играят големи български актьори, като Руси Чанев, Малин Кръстев, Иван Бърнев, Деян Донков, Елена Телбис, Йосиф Шамли. Това е All Stars. Да, тъй че също екипа беше абсолютно прекрасен на терен. Всъщност аз бях единственият дебютант на терен от всички останали, които бяха, и то беше голяма сравнително продукция. Музиката, според мен, се получи много добре на Марио Григоров. А как взаимодейства с сценария ти като режисьор? Ами той сценария аз съм го писала, тъй че. Значи, да. Перфектно. Да. Но взаимодейство между режисьора и сценарист е неминуемо. Да. В случая ти нямаш проблеми. И често режисьора променя сценария и също сценариста така се напасва към визията на режисьора. Да. А това? Това е един проект, който правихме с Ивайло Петров, фотографа. За 25 годишната на издателство Колибри, когато различни личности се снимаха с любимите им книги. Аз тук се снимам с книгата Милениум на Стиг Ларсон. А ти си падаш по паяци нещо или? Не. Дали? Не мога да кажа, не знам. Мисля, че нали, видно, че така. Това е продукция и постпродукция, да, на тая снимка, която е обвързана естествено с темата на книгата. Нали? Защото, ясно. Честно казвам, и да си падам по паяци, няма да ми хрумне да... И на мен няма ми хрумне, да. Затова ми направи силно впечатление. Да, това е моето кученце. А, така. Да, той се казва Джеймс Джойс. Вече. Предполагам, вече е едно такова пловище. Това е Кинг Чарлз, те не са... Не стават големи кучета. Защото прилича от тези ножове с две остриета, дето после се превръщат в едни. Не. А ти е жив и здрав. Благодаря. това е тук в центъра звездата Фредерик Бекбеде. Ага. Тея Денолюбова, виждам теб. Тея, която ми е приятел, сътрудник. Тук е една от първите ни кръчми заедно. Всъщност тя имаше един проект, който се казваше Page to Stage, който се случваше във Варна. И Фредерик... Ние сме съвипустници с нея. Да. Това веднага я разпознах. Да. И всъщност Фредерик Белбеде, който е така лошото момче на френската литература и секс символ, бих казала, в България. Безкрайно талантлив писател и изключително ерудиран човек, който освен, че се самоиронизира и иронизира света по интелигентен и забавен начин, всъщност е една много любопитна личност, която се радва на голям интерес от жените, което е много забавно за мен. И всъщност той беше тук в България, за да открие фестивала Сине Дибри преди доста време вече. Може би 2016 да е било. И след което лятото беше на фестивала на Тея, Page to Stage, където ние всички се дигнахме до там, за да се видим и да сме заедно. Впоследствие Тея работеше с нас, беше главен редактор на нашата медиа Арт Акция. И от съвсем скоро вече има друга работа. Имаме друг главен редактор, но така си сътрудничим. Да, в нон-стоп връзка сте. Значи. Да.
Това е празната зала едно. След събитие на София Филмфест, мисля, че беше, дали не беше откриването тази годишното, или по-скоро, може би, церемонията по награждаването. И си наградена, очевидно. Награден е дядо ми. Ага. Това е наградата на София, която връчи Йорданка Фандъкова, и всъщност тя е за цялостен принос. Да, дядо ми малко след това стана на 100 години. Да. И всъщност аз отидох да взема наградата, защото е по-лесно. Да, разбира се. Това е Тео Ушев. Да, това е откриването тази година на Сине Либри с екипа на филма Фи 1.618. Само Донков не разпознавам някъде. Той сигурно се скри. Ами не, той просто го няма. Той беше на представление. Да, това е екипа. Това е Иржи Менцел. Mm-hmm. Пак от фестивала Сине Либри. Тогава той представи един филм с, между другото, Иван Бърнев в главната роля, който се казва «Обслужил съм английския крал». Това е произведение на едно от най-ключовите имена в чешката литература. Бохумил Храбъл. Иржи Менцел пък е едно от най-големите имена в чешката и световната режисура. Има и Оскар за строго охранявани влакове. В България е работил включително в театъра. Той беше голям приятел на България. Тази снимка е около 2 или 3 години преди да почине. Прекрасен човек, талант, дух, всичко. Това е Жан-Жак Ано. Когато беше президент на жури на изданието на Сине Либри, ковидното издание, 20-та година. И всъщност той трябваше да дойде в България. Ние издадохме една негова книга «Живот в киното», в която той разказва за така, живота си в киното, защото той е, животът му е изцяло подчинен, посветен и всичко на киното. Той диша чрез кино, става и ляга с това нещо. Даже не всичко останало в живота му е на второ място, включително любовта, семейството, всичко. Изцяло отдаден на киното. Това е видно в прекрасните филми, които е създал. Най-известните от тях в името на Розата, 7 години в Тибет, Мечката, Любовникът. Сега наскоро имаше премиера на филма му Нотр Дам гори на фестивала на Сине Либри. Той да няма връзка с горенето на Нотр Дам преди една-две години. Дали той има връзка? Той самия не, но филма. Филма, да, разбира се. Да, видно е от заглавието Нотр Дам гори. Филмът е посветен на пожара в Нотр Дам. Това е единствения толкова мащабен пожар в Нотр Дам. Ама документален ли е филм? Не, филмът е игрален, но така е вдъхновен от историята за това какво се е случило, защото наистина е грандиозно това нещо, което се случва най-обичаната, най-митичната катедрала, която е насъбрала толкова много история и енергия в себе си. Нотр Дам, тъй че да, той е избрала този сюжет за последния си филм. Снимката беше от когато той беше, това е в българското посолство в Париж, той беше председател на жури, но не може да дойде заради COVID, и всъщност ние отидохме там и предавахме оттам заседанието на журито. И го видяхте. Да. Много готино. Ами да направим едно финално, ако искаш, пожелание за зрителите на 7Arts.bg. Ами пожелавам на зрителите да станат и читатели, на читателите да станат и зрители. И да разширяват постоянно своите хоризонти. Разбира се, да са здрави, вдъхновени,
И да гледат напред към новите хоризонти, защото имаме нужда от широко скроени, мислещи и будни хора. И това се случва с консумиране на култура. Да. Така. Да, консумиране на 7 Art. На 7 Art включително. Аз ще напомня, разбира се, да се абонирате за канала и да цъкнете една камбанка, за да може всеки нов клип да ви излиза на фида в YouTube. Чао!